Здравейте, банда, дойде и това време от годината, в което трябва да отваряме подаръците, да видим добрия старец какво е приготвил за нас. Били ли сме послушни или не? Така както виждате, три подаръка, един за мен, един за жената, един... За малката, разбира се. Моя сигурно ще е в синичко. Я видим, доста добре опаковано, елхички, много готино. Я видим, ще мога да скъсваме тази панматка, херко. Жената толкова се старава. Да не е като тия подаръци матрошки, ще отварям и ще излизат малки кутийки, а? Как се смее зад камера? Иначе си ги избрал еднакви кутийките. Като шарка имам предвид десен. Продължаваме банда. Да я вземе накрая да не остане нищо. Да покажа едно средно пръщи. Трябва да сложим цензор. Ето са готини хуби мъжки. Нека да покажа на камерата. Баща мечта. Благодаря, нямаше да се справя без твоята помощ. Тук трябваше да се цъгне, но няма кой да ни снима. Я разроби там отдолу. Трябва да разроби отдолу. Охо! Най-големият подарък стои пред теб, обичам те много. Я покажи на камерата. Извади я, да извади я. Добре, в кутийката е по-готвил. Абе, извади я. А подаръкът ти за тази Коледа е скрит в табуретката до елхата. Добре. Имаме табуретка тук за елхата, аз съм чуете откъде вада нещо. Създам ли кой подарък? Това е много неща. Продължаваме, банда. Голяма излеза, не мога повярвам. Това повярвам, верно ли това си купила? Какво разчувстваш тук сега пред камерата? Не мога да кажа нищо. Страхотно си го направя, много повярвам. Безмълвен, безмълвен. Да, абсолютно. Благодаря ти много направо. Не знам какво да кажа. Знам какво да кажа, понеже има кое риболовни видеа най-вероятно, за което ти си вкараш автогол, че трябва да караш. Много те обича, благодаря. Много повярвам. Да, един завърчик, де. Никакво да кажем, аз казах, ще има най-вероятно по-добри риболовни видеа. За което пак казвам, че си кара автогола. Благодаря за подаръка, тронат съм, защото много не съм очаквал. Страхотен е. Както и ти, и малката, просто без вас не мога, но надявам се, не сме си така заедно и да се обичаме. Честита Коледа и на всички наши зрители. Благодаря и на вас за подкрепата и ще се видим, както се казва, другия сезон 2024. Чао и до нови срещи!